Тук съм ти подготвил лист и ножица. Според тебе защо? Нещо ще режа, сигурно. Ще режеш, да. Знаеш ли, че няма как да срежеш лист хартия, който е сгънат 7 пъти? Как ще няма как? Искай да ти покажа. Готов ли си? Да, готов съм. Аз през това време ще си хапна Азия Микс. Така, показвам. 100% аз ще го направя. Един път. Това е едно сгъване. Все едно. Давай, 2 сгъвания. 3 сгъвания. Това е 4-та сгъвка. Давай, 5-та сгъвка. Този път тук вече ножицата лека по лека. 6-та сгъвка. Така. И сега вече си на 7-та сгъвка. Давай сега видим дали ще мога ги срежеш. Ама ти откъде знаеш? Ще успея. Да не се щупи нощата. Хора, гледате ли? Мита е разбит. Да, още наведнъж, ай. Аз печеля. Така че вземам микса и чао. Ще си оставаш листите хартия.